съчетанието с лента ще видим. Много стабилно представяне на силата тук в зала Универсиада. Чаровна, артистична. Нейн треньор е майка и Силвия Митева, споменавали сме нееднократно. На практика майката Силвия Митева направи школа в Русе. Покрай Силвето се говори и за русенска школа, но от няколко години вече е в клуб Левски. Достойно представяне на българките, съвсем в духа на традицията. Трябва да споменем за първата победителка в международния турнир, който първоначално беше наистина за приз Маргарита Рангелова, посветен на изтъкнатата българска журналистка Маргарита Рангелова, която направи толкова много за популяризирането на този спорт. Първата победителка е Мария Петрова през 1993 година. Споменах за двете победи на Диана Попова през 1994-1995. Сред шампионките тук е и украинката Олена Витриченко, световна шампионка от 2003. Турнирът е за Купа Левски и го печели тогава Мери Сандърс, представителка на Съединените щати. Русина, нещо да добавиш към казаното? Съгласна си за духа на традицията, предполагам.